карай тази кола, бе! Бе, кой ти даде книжка на тебе? Ей, вие не ме... Абе ти защо ме засичаш, бе? Абе не ме карай, бе, карай, не видиш, че е зелено, бе. Зелено е, бе, ей! Мелче! Абе, Мелче, какво правиш на шофьорското място, че нямаш книжка? Да, ама ти нали тук що си купи от имоти Цоневи? Да, ето го. Голямата работа. И аз искам. Еми бързай, защото ще свършат. Ако и ви искате имот от имоти Цоневи на морето, побързайте, продават много бързо. Офертите валят вече и по морето. Имоти Цоневи. Голямата работа.